Направиха и се вложиха много добре в матча. И както виждате, като всички играят като един и играем добре. И побеждаваме най-вече. Това ли е играта, която искате да видите и ще има ли реабилитация за Шеридан? Има ли място в отбора? Реабилитация? Всеки се бори за место, докато отбора играе по този начин. Значи, които се остават на резервната скамейка, трябва да се борят по време на тренировките и когато влезнат да играят, да показват максималното, за да могат да бъдат титуляр. Работите ли по оставането на Мбули и Пролетта? Аз го казах вече, че ако ще е единственият трансфер да бъде през зимата, Мбули е заслужа. Втора поредна победа за ЦСКА доста икономична обаче. След първите два е по-еуфоричния успех с по 3-4 гола. Икономичния мисля, че дължи се и на отбора на Локомотив Пловдив, който за мен игра така, доста добре, добър отбор, с добри изпълнители. Но най-важното е, че надиграхме по-голямата част от мача, надиграхме отбора на Локомотив, а това означава много. Труда на спортно-техническото ръководство и на всички се увенчава с успех. Поздравявам треньорите, поздравявам всички момчета за всеотдайната игра и за невероятния футбол, който ни показаха днес. Върнаха нашето самочувствие и показаха, че това е истинското лице на ЦСКА. Така трябва да играе. Видяхте колко положение пропуснахме, как играхме. Страхотна фиеста. Много се радвам и благодаря на всички. Преболедувахте ли окончателно така футболната депресия, която беше налегнала? Това не може да се преболедува, защото с това се занимаваме. Това е толкова сложна материя, която, как да ви кажа, това е постоянно нещо, но виждате, че ЦСКА излезе от кризата, ЦСКА играе добре, радват своите фенове и аз мисля, че с Бешикташ стадиона ще бъде пълен. Благодаря на всички фенове, които днеска подкрепиха отбора. Видяхте, че нямаше скандали против ръководството, подкрепиха действително футболистите, така че призовавам ги всичките да дойдат на добре дошли на матч с Бешикташ, за да може да победим. Седмици минаха господин Живков, откакто вече сте колеги с Емил Костадинов на ниво изпълнителни директори. Как върви вашето сътрудничество, въобще работата в клуба? Няма и не е имало никого напрежение с нито един от спортно-техническите директори, който е бил назначен. Единственото нещо, което е, искам да се помага на отбора, отбора да върви, да играем добре като днеска. И това е, няма значение кой ще бъде директор, изпълнителен или нещо, някаква друга длъжност. Искам ние да побеждаваме и да радваме нашите фенове и нашите привърженици. Благодаря. Един добър мач за сезона на ЦСКА. Този мач ще отдъхне ръководството, малко ще се облегчи. Ще мислят за по-сериозни работи. Остават още два мача, които един е за първенство, другия е за купа. Надявам се, че поддържат тези два мача това ниво футболистите. И аз казах от по-рано, при миналия кръг, че ЦСКА може да играе. Предстоим много мислене за попълване на някои нови състезатели, но има и добър материал и от тези момчета, които в момента ги виждаме. Продължават в първенството. Един успех от днешния матч. Знаете, че по-спокойно към ръководството е по-голямо спокойствието и най-вече самите футболисти вече могат да си говорят на ти, не на вие и на ние. Всяко едно нарушение се осъжда с жълт картон при колегите от ЦСКА. Нормално, фаул и толкова. На самата игра как и виждате ЦСКА, като че ли винаги играе по-особено през първото повреме? Да, казах го. Преди малко го казах и не искам да се повтарям. Просто не ни беше позволено да играем така, както трябва да играем. Както играхме срещу Левски. Казах ви, и аз да съм футболист вътре и да имам жълт картон, едва ли ще влезна в единоборство с противника състезател, като знам, че имам до 10-та минута жълт картон. Матчът беше съвсем нормален и за ръководен, и за осъждане. Николай Гилов днес каза, че след вчерашния матч в Ловеч повечето президенти на софийски клубове са се обединили, че трябва да има промяна в съдийството. Вие заставате ли за такава позиция? Вижте сега, знаете, че съм бил в тази гилдия и не искам да коментирам. Просто само попитах от колко време и защо, ето пред всички медии го казвам. Вие всички може да проверите и да ми отговорите. Дали има тази година или миналата година Антон Генов ръководен среща на Ловеч. Какво да ви кажа повече? През нас, през кръг. Перник възражение, никой не се съобразява с нас.
Значи... Това беше